Говори домоуправителя! Свиквам спешно събрание на входа! Тревога! Военно положение! Браво! В този блок сме като на повикване. Тебе пък кой ще те повика? Айде малко влево, а? Пака ще оправям. Леко съм балажен. Е такива в Камбоджа. Направо ги убиват. Светът е малък и съседи дебнат от всякъде. Първа точка, не сме си платили асансьора. Етажна собственост. Една панелна комедия. Скоро, по нова.